Важна промяна при набора на всички документи за участниците на пазара на имоти. В едно от предишните видеа съм ви разказвал колко е важно продавачът да предостави удостоверение по член 87 от ДОПК, а именно, че няма публични задължения към държавата. Защото, ако се окаже в един по-късен етап, че продавачът е имал такива задължения към държавата, то това означава, че сделката може да ви бъде развалена след като вече сте я сключили. От май месец тази година, 24-та, този документ не е задължителен да се предоставя. Причината е, че вече нотариусите са задължени по време на самата сделка, в деня на изповядването й, да направят проверка в сайта на НАП, за да проверят дали продавача има именно такива задължения към държавата. Така отпада чуденето на всички купувачи дали няма да се окаже някой подводен камък по време на сделката. Нотариус се проверява в деня на самата сделка и така нямате никакви притеснения относно този въпрос. Поздрави и хубав ден!